иначе. Ставишь, ты вот все. Разбей брат, топак. Няма на ранце. Ко? На ранце няма. Ей, къде е зоната? М24 кога го взема? Аз съм от такова мая. Четвърка и щица на едно място. Не баци. Аз тръгвам към зоната. Към кво? Към зоната. То подкъде дойде, майки че е в бот бъгът. Появи се отлично е, че тук що бях в тази стая, гледаш. Мама, ти трябва само, че прибавят. Работвите така и изниква човек от нищо. Аз съм забравял. Аз тук ще взех от тази стая, той ми излиза в гръба, че... Ами аз съм минавал до дърво, след малко от дървото почва да бъде време. Кърлова, и кърлова. Кой е гей? Се, че има над помпи това по-уши. Да, да, if you don't like to do it, go to Discord or something. If you see me. Yeah, maybe you can fucking mute us and shut the fuck up. Shut up. Кой е това, бе? What's up, bro? Супресор, искате ли? Не, не. Аз намерих колата. Тръгнем за зоната. Да мина ли да взема? Това с кое има? Нас го оставих, така че. Да ви забрах къде беше. Там жълтото дето, ама... Да ми ли да взема? Не, дай. Не. Къде ще ходим после? М24. Тук има тройка броня, по това е чан. Зех.
намери тройка, бро. Намери една каручка. Я да го взема там. Тъпя на гант. Шестките не мога утреп. Бах, тъпя на гант. А, какво става? Аз съм почти в страта, не знам ако ще ти промяне. Ако ти взема зеления. Аз в кръга. О, стал БГ ми, приятел, стал БГ. Играй много той. Тук ще е някакъв стал БГ. Тук ще го дърхам в момента. Мама ти дева, бъгава. Игра да ева. Чач е седма. Тук е лутвано, а? Зелен трябва да си взема яденето. Тейкъл я. Ще да... Ще влеза в колата. Карай после някакъв. Става? Let's go to the team, let's go. What? Team is fighting here, Villa. Ah, стратега. Машин. Стратега.
Могу зас... Как он права? But I not see from here. Hey, wait. Yeah. Let's go to the zone, guys. Who killed number one? Postaš, kojemu ubije? Не знам, бе. Ти ви имаш някакъв, те убил. И аз хочу да го убия. Айде. Аз си умрял. Не знам как си умрял. Я да ги застрелям. Аз ще го разбирам. Extended. The loot is here.
Ножка лева. Зад нас. О, да ги. Вот, трябва да пръсим си мисия.